Коронавирус, маски. Майка ви да ева, тия пари през газа ще ви излизат сега. Вашата майка да ева и буклуци да ева. Биолабораторията в Украина на Байден сина и той оне въртят игри да тровят хората. Вашата майка да ева, ще гниете като гниди. Зеленски, Меленски, ще гниете като гниди. Майка ви ще ева и буклуците ви. Ще видите скоро време. Няма да има. Нито Байден, нито Майдан, нито никой. Мама ви калбурджийска да ева аз. Калбурджи да еба вашата майка и буклуците. Путин само чака да се изчистят хората, нали, да си идат някъде кой където иска. Да няма невинни хора там, деца, не знам какви. И той ще видите какво летище ще направи в Украина. Летище номер 1. Никъде няма да има такова летище. Ще ли го фанат от Хага? Ще му фаните руския кур на Путин от Хага. Мама ви да ева, само глупости пишат. Нали нашите педараси много знаят? Що ни взеха, що ни изкараха кораба? Господа ще ги накаже. Те педараси свещ съм им запалил. Виж какво става тук. Виж, пред Господа ви го казвам. Аз не ви го казвам някъде. Виж, пред Господа ви го казвам, че тия буклуци ще едат кура. Виж, пред Господа ви го казвам. Ето, Господа винаги ме слуша. Никога не ме е изневерил. Ето, виж за какво става въпрос. Сега искам само да гледате резултат. Да видите какво става. Как да не съм праве? Защо ни помогнаха педерастите? Он е нашия гелосания Кирчо с една тиква проста, дед го удариха на шипка и му наместиха му центровката. Защо не отиде да спаси хората? Кой ги спаси? Путин. Що ги спаси Путин? Защото обича България. Ей го къде е Путин. Ей го къде е. И кой дайте? Дай ми го Путин. Чакай, ти после ще едеш. Ти па не са наяли. Ето го Путин. Чакай дай. Това беше на майка си, на нянката и погледни го всяко прави. Да, искам да ги накажа с лошо. Да разберат за какво става въпрос. Няма, тати, няма Путинчо. Няма, бе, тати. Хайде, отивай да идеш на майка. Седи. Хайде, отивай го храните, ма. Вари да плюска. Он е педарас им направи войната Зеленски, хората са виновни. Те трябва него да го отрепат. Той направи войната. Той трябваше да се помират и да измислят нещо. Той се прави на голяма работа. Яде ли кура? Мама ти деева. Деева и наркоманът и мръсен деева. Путин ще го бръсне с желязни рубли, да знаете. Путин ще го бръсне с желязни рубли, да го запомните от мене. С рубли, тяхни стотинки. Ще го обръсне без машинка, с това. С стотинки ще го бръсне. Мама ти деева и наркоман мръсен деева. Невинни хора изтрепаха заради този буклук. Вместо уния, там уния азовци, бандеровци да си очукат тях, те тръгнаха. Да ева вашата майка, да ева. Папазов премиер. 3 малки имам, 3 малки. За кой ти взея книжката? За кой ти взея книжката? Ма ти нямаш книжка, къва книжка си взели? На баща ти ли взея книжка? Да бе, с копейки. С копейки, ако не го бръсне Путин,
Пък ако го набара ония Рамзан Кадиров, не знам. Ония сигурно ще го ебе рязан кур. Да го знаете от мене. Дева е вашкарника, дева то педарас Зеленски. Това вижда, че умира и хората му палят огъня, ония дъртия памперс, ония некролог, дет скоро ще ритне бакъра, ония дъртия гей, да му иде Зеленски памперса, да му иде слайната, да с някакви жълти гумна, да му иде, не вижда, че му създава война, праща му оръжие, нарочно му пали печката да му гледа сира. И тия хора да... Ама виждате ли как хиляда и колко пехотинци са фърлили пушките в храстите, да отива Зеленски да се сражава? За кого тия млади момчета да умират? А? За кого да умират тия млади момчета, бе? Амсалаци. Дева неговата майка и буклук дева. Моите близки взеха да идват. Ани Добрева, Съпка Велиева, сега ще дойде Алберто Добрев. Може да дойде и Гарфане от Любено. Добро утро, добро утро. Ама кой ни се напиква то педерас? Абе, много знаят, ама не идат НАТО и американците да посегнат на Русия, ами на този шматка му дават. И той щял да трепиш. Кой ще трепиш, бе? Те не искат да събият тия деца, бе. Тия млади момчета да не са амсалаци като този педарас прос, като Зеленски. То такъв прос, аз не знам кой го е турил то наркоман. Как може да турят наркоман човек, президент? Абе, мама ти деба и буклука ти деба мръсен. Скоро ще гориш в ада ти, бе. В ада ще гориш скоро. Тия хора ги прогони от Украина. Прогони ги тия хора, бе, мама ти и буклук деба. Скоро ще гориш ти, мама ти, мръсно куче деба. Зеленски. Зеленски ли е? Желински ли е? Какъв е? Сега вече е време аз да отивам да пия, да хапна нещо. Кафенце пинахме. Да идем да хапнем по едно фасулче или по едно шкембенце, така. А? Това е педарас човек. Хората се чудят, он е щял да му даде танкове, другия е щял. Ми като създаде войната, не мислиш ли майка ти и буклук да ева? А? Не мислиш ли да ева твоята майка мръсна? Той направи войната на Украина, да знаете от мене. Той го направи. Само той, заради пари или заради нещо друго. Той е буклук мръсен. Това е... как му беше на него това, бе? Не евреин. Той евреин трябва да вари в казан да ври да еба неговата мама. Ама благодарение, че Путин не е такъв като уния педараси. Уния азовци ли са, мазовци ли са, какви са? Какво да гледам? Не, какво да гледам за украинец? Така играй. Така играй. Да еба неговата майка и гея му да еба мръсен. Какво да гледам в Банско? Прати ми го да го гледам. Мама ти да еба мръсен да еба. Путин ще заличи та Украина само да се махнат невинните хора. Искам да се махнат деца, майки, татковци, да се махнат, да бягат на някъде. Да видиш, ще направи най-голямото летище. Той место да се спре този пидерас мръсен, да успокоят нещата, той отива да му дават още оръжие. Абе, да еба твоята майка, къде си тръгнал ти срещу Русия, бе? Майка ти и помияр да еба мръсен. Мама ти дева и буклука ти дева. Изтрепаха народа заради този буклук Зеленски. Това как? Те войници, няма ли някакъв смел войник да го прасне и да му ебат майката и да се родят хората? Това трябва да го... така да го трасне някой един украинец и да му ебе майката. А? Дева, то буклук мръсен дева. Какво за украинците? Какво направиха?
Да не му притрася на някакъв кермидите. Да не му притръсиха на някакъв кермидите. Вчера съм бил в Боб. Не можахте да разберете, нали? Вчера съм бил в Боб. Там нещо не ми одобрявали молбата на баба Винеда. Та прокурорката казала, че съм го правил под действието на наркотици. Викам на полицая, кажи ми коя бе, нека да е такава прокурорка. Да ми каже само името, да видим. Тя кога ме видя да правя такива работи, аз даже исках и тест. Защото знам такива, аз такова нещо не знам какво представлява. Не да... Какво на персонала? Какво е само? Какво са напили? Не можа да разбера какво са. Напили се? Напили се? Да зарови хотела ли? Ще зарови, ама утре. Айде, който пие кафе, Какво им каже? Какво да им даде? Ама май не го този наркоман, неща да му слушам. Да знам, не съм я проверявал, мен не ми се занимава с това. Тя много лошо, болно и станало, че съм ми казал, че съм запалил свеж на видео. И аз казах на това, че ще и паля свеж, не на нея, абсолютно на всеки аз, който се избера. Майката им е баба ми буклуци. Ти не мога ме спре мене аз да паля свещи. Тьомна шкембенце малко сега. Да хапна малко, нали? Не може така фигурата да поддържаме. Абе, ние тук имаме в Асеноград. Има моя кур бомба. Откъде ще внесе тази бомба на майка му от путката ще внесе? Те пияни тикви, като се напият, не знаят какво приказват и те. И ние тук в Асеноград имаме такива хора, обаче аз ги гледам, млади майки с дечица, на руски приказват, на украински, на руски. И ние на нас такива проблеми ние нямаме. В Асеноград сигурно тук идват само такива хора, интелигентни. Ама всеки ден няма да теглят, бе. Ама това не е извор, бе. Какви всеки ден може ли да се дават толкова пари, бе? До някакъв ден ще им дават и филма свършва, бе. Това да не е тук текей се. Това да не е текей се тук. Няма къде. Това е милиарди и ще свършат. Още малко и това е. Гледай Митрофанова какво прави. Руския посланник Митрофанова. Да знаете, уния крадат много пари сега. Уж им дават за украинците там 2-3 милиона или колко на ден, колко им се пада, да ги знам. Нали, аз не мога да смятам 70 по 40, вие ги направите за какво става въпрос. И какво и мислите, че всичките пари отиват на тия? Ако знаеш как крадат уния буклуци там в София.
О, майко! Ба, ще станем бежанци. Ама не се притеснявай, ще станеш бежанец. А? Да им плаща, бе? Кой кот иска да им плаща? Да. Аз да съм един премиер, да видиш какво става. Майко мила, както ни ма слуша главата. Майко мила, как ще ядат кура всичките. Тия буклуци какъв кур ще ядат, аз да съм премиер. Оле, майко. Само да ми дадат власт, ще ги направим с... да не могат да си вземат въздух буклуците. Само да имам власт. Ще крадеме заедно с българите. Ще има хубави заплати. От автобаните, дето взимат, ще даваме на хората хубави пенсии. Да са доволни хората. Какво е това нашето? Тия хора почнаха вече да дърпат по кофите. Гледам, вчера видяхте ли в църквата, оня седи и чака някакъв да му даде някакви стотинки. И аз 1 лев му дадах от сърце. Той даже не ти вика и благодари да си жив и здрав. Той седнал там, разкрачил се и вмирисан цели. Отишъл там, знае, че там има парички. Кой е 50 стотинки, кой е 1 лев, кой не знам кой. Нека да има. Те нека да има, ама да са хора. Те трябва да са като нас българите. Аз не казвам да не има. Те са избягали, не са избягали, ама трябва да знаят какво правят. Трябва да сме единни. Те са дошли вече, обаче трябва да сме единни, а не да си правят тяхните работи, да се правят тук на интересни в нашата държава. Няма да стане тази работа. Тази работа няма да стане. Защото иначе нашите българи ще вземат да им ебат жените, да знаете. Уния като се напият, те са много ебливи украинките, между другото, да знаете. Едно време, които караха Русия, Украина, само за това ходеха да ебат украинки. Те са много големи палавници, те да знаете. Ако не знаете, да го знаете от мене. Най-ебливите путки са украинките, да го знаете от мене. Онай го вариш от газа и в устичката го поема и това е, няма проблеми. Да знаете от мене. Като комсомолско поръчение. Оне спи, марсолите му висят. Ай да не говоря, че... Тя, моята жена, ги видя, като я закара бабата на гости в Украина при най-големите курви. Тя ги видя за какви масти става въпрос. Сега тук проституцията много ще нарасне, да знаете. Де да знам къде ги правят. Проституцията много ще се развие тук. Сега хората ще се удебат вече, нали? Обаче ще си плащат. Без пари няма кой да работи. Хотели, мотели. Как да не са нагли? Ко да те прави? Да те гледат, че си много хубав. Изтръсваш кисиите следващия. Те защото в Турция няма да се удебат. Знаеш колко хиляди и там има? Тя калашници има да ги огляват катакули. Какво кирците е, Бойко? Не можа да видя кирците и Бойко? Събият се Зеленски. Ама то Кирчук, дайте му една пушка и го пратите на фронта, ако ни фърли пушката в храстите и да избяга и да се насере, аз си отрежа главата. То никак хуй не става от него. Изобщо нищо не става от това.
Аз ви казах, Кирил, ако е завършил в Харвард, нашия премиер, то Шанток, Софи Маринова му е била класен ръководител. Казвам ви го, да знаете тази работа. Ако е завършил там, тя му е била класен ръководител. Да го знаете от мен. Ще пращат оръжие. Нека да пратят. Да. За какво да пращат? Да помагат на ония хора да ги избиват. Те така или иначе 1000 и колко и 26 човека фърлиха пушките. За какво да се бият? Да удисват на ония наркоман на акъла. Или на ония памперс. На ония дъртия гей, дет скоро ще му фръкне чаенето и ще му фръкне и всичко. Аз ви казах, искам да гледате до месец, че то няма да съществува. Гаранция ви давам. Не то, те дет съм ги казал, всичките няма да ги бъде. А? Какво да направих?